Одние врепчетата. Яйцето. Всеки на този свят се е появил различно. Тревата най-напред си показва носа от земята, източва го нагоре и тъй си остава. Само с един зелен нос. Ни уши у нея, ни крака, ни човка, а само тоя зелен нос. Дървото и то никне като тревата, само че е много по-голямо и цялото се покрива с зелена перушина. На есен перушината на дървото опада и то голо голеничко цяла зима трепери на студа. Ние, връбчетата, му казваме да не си маха перушината, та да не студува през снеговете, но, мигър, можеш да кажеш нещо на дървото и то да те разбере. Дървото си остава дърво. 100 години да ходи на училище, пак нищо няма да научи със своята дървена глава, макар че той на училище не ходи. Но дървото е добър съсед и ако си направите гнездо в него, то ще скрие гнездото в зелената си перушина и ще ви пази от зли очи, от прашки, от лоши деца и от котките. Казах в началото, че всеки на тоя свят се е появил различно. Аз, преди да се пръкна, дълго време живях в яйцето. Да не ти дава Господ да живееш в яйце. Вътре тъмно, ни прозорец има, ни врата има. На това отгоре е и толкова тясно, че човек няма къде да се обърне. Ами седи по цял ден и по цяла нощ и не знае навън ден ли е, нощ ли е. Слънце ли грее или пък навъсени облаци ходят навъсено по небето. Оня, който е бил затворен, най-добре разбира жаждата за свобода. Щом усетих, че в мене всичко заякна, реших да разбия затвора. Почнах да опитвам с човката. Стените на яйцето твърди, по-твърди дори от камъка. Не бях свикнала с такава работа. За първи път в живота си разбивах стените на тоя тесен затвор и човката ужасно много ме болеше. Дори на сън ме болеше, когато речех да подремна. Но не се отчаивах, а малко подремна и пак започна да разбивам стените. 3 седмици време се мина и една сутрин, както разбивам с човката тавана на затвора, чувам едно силно хряс и яйцето се разполови на две. Навън слънце блести, птици всякакви хвъркат, насекомото и то хвърка, блажена работа. Оглеждам се и виждам, че край мен в гнездото лежат още яйца и от тях се носи писукане. Навеждам се над най-близкото яйце и почуквам с човката също като по морс. Чук, чук, чук. И врабецът, дето е вътре, ми отвръща с почукване и ми обяснява, че иска да излезе на свобода. Запретвам се аз тогава и като започвам един бой с човката, врабецът вътре се окуражи, щом разбра, че му идва подкрепление, почна и той да удря и подир малко затвора се превърна в развалини. А ние двамата ликуваме, застанали до колене в развалините. По това време около нас почнаха да се разбиват и другите яйца, и от всеки затвор излизаше по един пухкав врабец, да му се не нагледаш. Ликуваме ние в гнездото, че сме излезли най-после на свобода, но сред ликуването дочуваме и нечий стон. Обръщаме се да видим откъде идва стенанието и виждаме, че един врабец успял да си покаже само главата навън, шията му притисната и не може да излезе от затвора. Врабецът си върти шията и подвиква «Чир-чир!». Захванахме се тогава всичките, та го освободихме и врабецът много ни благодари, защото без нашата помощ едва ли щеше да излезе на бял свят. Той беше малко слаботелесен врабец и ние всички единодушно му дадохме името Чир. Чир беше много странен врабец. Макар и слаботелесен, той се отърси, покачи се на ръба на гнездото и поиска веднага да почне да хвърчи. «Как така ще хвърчиш?» казвам му. И го смъквам обратно в гнездото. За да хвърчиш, най-напред трябва да си смениш пуха, да ти поникнат пера и да заякнат крилата ти. Чир се опъваше, но като го ударих с човката по главата, млъкна и веднага се съгласи. От тогава съм забелязал, че когато човек не разбира от дума, трябва да го удариш по главата, за да разбере.
Чир беше точно такъв. Ако му кажеш с дума, няма да разбере, а ако го удариш по главата, разбира веднага. Не знае как е при вас хората, но при нас е така. Когато всички излязохме на свобода и напълнихме гнездото догоре с връбци, видяхме, че са останали още две яйца. Отивам аз до едното, почупвам го леко, дано ми се обади някой отвътре. Но отвътре не иде никакъв звук. Почупвам по-силно и пак се услушвам. И пак нищо. После извиках: ти, който си вътре човек или звяр, обади се! Ни човек, ни звяр нищо не се обажда. Другите врати също почнаха да чукат по стените на яйцето, но пак никой не се обади. Тогава ние разбрахме, че това яйце е запъртък. Винаги, където има много яйца, ще излезе и по някой запъртък. Добре, че хората не се мътят като нас, иначе токовиш, че и при тях може да се случи някой запъртък. Следващото яйце мълчеше. Зато и почукахме и него. Щом почукахме, отвътре се обади много сърдит глас. Драги ми господине, викаше сърдития глас, не можеш ли да почукаш по-леко? И като каза това, он отвътре счупи яйцето и се измъкна навън, ама кисел, кисел, та не ти се ще даже да го погледнеш. Я се отмести, драги ми господине, бутна връбеца едно от връбчетата, да видя какво минава навън под гнездото. Добре де, защо се блъскаш? Го пита връбчето. А новакът сич и не го поглежда, а му говори обърнат гърбом към него. Драги ми господине, аз не съм се пръкна на този свят, за да ми се правят забележки. Да, драги ми господине. Тоя връбец ние нарекохме драги ми господине. По-нататък ще ви занимавам и с него, но сега не мога наведнъж да разкажа за всички връбчета, а ще трябва да описвам едно по едно събитията, тъй както са се случили, и дано не пропусна нещо. Защото дори на едно връбче може да му се случи понякога да забрави, тъй както и на вас ви се случва понякога да забравите. А особено пък, ако човек е гладен, съвсем ще забрави всичко. Зато и преди да продължа нататък, ще седна да закуся все и това насекомо. Някой каза ли ми добър апетит? Благодаря. Желая и на вас добър апетит. В радиоколекция слушахте Яйцето от Йордан Радичков. Изпълни Валентин Ганев.